Аплодисменти за водещите с малки тела и големи сърца Иван и Андрей! Абе, големи, колко да са ни големи сърцата? Шегувам се, ето. Нечо! Я чакай, ще така, ти мъркай. Я виж какво пише, be mine. Да. В смисъл бие, нали? Като би, да. Струва ми се, че малко преувеличаваш яска с тази големина на сърцата. Не, това е метафора, колега. Като казва, че имаме огромни сърца, и аз също си има предвид, че даряваме всички със страшно много любов. Така ли? Буши. Така ли, Яска? Всъщност имам предвид начина ви на живот най-вече. Точно това искаме да кажем и ние. И какво още намираш в нашия начин на живот, аз пък не мога да разбера. Ние сме млади мъже, а днес е петък. И сега от тук нататъка. Петък е ден за парти, пил женички, забивайки коктейли, джакузите, шампанско, ягоди със сметана. Какво ти стана, бе, до колега? 48 кг, да им подарявам подаръци, да ги обичам, да ги чипкам, да ги пляскам с питона, да им разказвам приказки, да ги гава, да ги... Що говориш като ми ги пише? Аз не мога да разбера. За да свикна публиката, защото, уважаеми зрители, тази вечер на гости ще ни бъде известният търновски ловчия не търновски, той е национален. Да, но е от Търново by origin. Димитър Маринов Пищова, който наскоро получи инфаркт. Слава Богу, се възстанови. Въпросът е, че го получи този инфаркт, докато се въргаляше с 8 мадами. Виж ли какво става въпрос? С него ще влязат още двама големи ценители на женската красота и не само. Да. По техни твърдения, помежду си нашите гости са имали, внимание, над 10 000 жени. И не само, и няколко мъже. Абе, Яска, това не беше ли саундтрака на филма Яна Янев се прибира вкъщи? Този филм го не знам. Не го ли знаеш истина? Действието се развива, ще го разкажа, някъде в 3 през нощта, а първата сцена е и последна сцена от филма. Алексей Петров е сменил бравата и Яна Янев не може да се прибере, след което 1 час скримти пред вратата. Какво правиш? Тук имам един кабел. Да. Много са мили колегите. Да. И този кабел просто така не мога да се мина с това. Сега вече добре ли ти е кабел? Защото сега ще каним специалисти по кабелите. За съжаление нямам питон, имам кабел. И той върши работа понякога. Преди да поканем нашите изтъкнати гости, искаме да направим кратък преглед на новините. Кабелче, такова. Да. Коаксиален. Така. Не знам. Да направим кратък преглед на няколко интересни новини от тази седмица, които ни впечатлиха най-много. Да, разбира се, ето е първата новина. Тя е от неделя. Любезно беше публикувана от колегите от актуално.com в сряда, за да можем ние да ви я предоставим в петък. Гледайте. Лошите вести не идват бързо. Жена с забит нож в челото, стрес на сливенчани. Вие можете ли да повярвате, жената има нож, който е стърчал, нали, от челото? От главата. Да, от главата и така се разхождала и Сливен. Да. Оставаме на страна малката подробност, че обитателите на град Сливен се наричат сливнали, а не сливенчани. Ама каква е тази салата, дето е правила тази жена? Аз не мога да разбера. Не знам, бе, колега, но някак си сама успява да си го забие този нож. Сега, по-важното е, че жената е жива и здрава. Ножът също. А по-интересното е, че преди да я приемат в болницата, въпросната дама доста време се е разхождала из града с стърчащо челото нож. Представям си, какво си подвиквали сливнали и полиците. Ти сещаш се. 3 пъти режи... Не, как беше? 3 пъти ти мери, 1 път режи.
Още една абсурдна новина, която ни хвана окото. Берлускони не се притеснява от новия съдебен процес срещу него. Берлускони принципно от нищо не се притеснява, освен от това, че са го прецакали, защото на процеса той е разбрал, че малолетната марокканска компаньонка, за която се изръстил 1000 евра, всъщност не е на 12, а на 17 години. Сега, Берлускони безспорно е човек, когато бихме искали да поканим, защото малко вече са мъжете като него по света. Малко са коцкарите от такава величина, но още ги има. Дами и господа, време да посрещнем нашите специални гости. Любовници на хиляди, любими на милиони. Моля вашите аплодисменти за Митю Пищова, професор Папа Жан и Денислав. Здрасти, много ми е приятно. Здравейте, заповядайте. Господин Пищов, Да. какво беше това прекрасно момиче, което ви въведе в нашото студио? Това е хубава, красива дама, която е модел на България, от с България. Добре, да няма ли вече да приключим с тия моделки? Ще пазиме здравето вече. Няма. Реших, мислих много. Само моля да не риба и използвай жени. най-нецензурните думи. Само риба и жени. Само риба и жени. А сърцето няма да го пазим. Вече ни го пазя. От днеска реших пак жени и пак риба. От днеска го решите? От днеска. Ама си поотслабнал. 25 кила. Ама това от след инфаркта. Но страха, може би, както каза преди малко вътре в гребена. Голямо шубе, а? От чубето. Сега няма ли да се спреш? Като работим до 2 до 3 жени, не е толкова страшно. Да. Само да кажа, че сме събрали тук 3 души, които са известни със своите победи на Нежния фронт, защото е петък вечер и ще бъде хубаво. Искаме да ти покажем, преди да кажеш, искаме да ти покажем нещо, не знам дали си го видял, излезе по вестите тази седмица, за един твой колега, световно известен, бактерия Playboy Paniciosa Америка. Може би ще видят след малко зрителите, може би няма да видят. Ето я. Бактерия Playboy Paniciosa Америка. Стотина души са се тръщнали от мистериозен бацил, след като са били на парти в имението на прочутия Хю Хефнер. Сега аз много добре знам какво си мислите. И не е това. Имението на Чичо Хю е прекрасно място, където се събират само почтени хора с висок морал. Това бе потвърдено и от здравните власти в Калифорния, чакай, че стова ми пада, според които бактерията на така наречената легионерска болест се е разпространила не по полов път, а през климатичната система и неизменно топлия и влажен въздух в имението на Хю Хефнер. Та мисълта ми беше, в твоето джакузи вадят ли си такива бактерии? Не знам сега, не ги проверявам. Ама нещо, ти много често водиш гости. Сега аз го пълня с билско мляко, слагам и мед, той ми да е ликовит, сигурно той го прави билките. Слагам и рози, тъй че... Че е сега. Рози. Ти ако го пълниш с билско мляко и мед, те излизат по-мръсни, отколкото са влезли. Долу горе те ще доди. Важно, че са сладички. Са сладички, да. Имаме едно видео, за да покажем, че ти мина през различни настроения тук в последните дни. Да, защото изглежда, че в твоето джакузи може да бъде доста опасно, макар и в него да се въдят, да не се въдят други гадини, освен момиченца до 48 кг. Да, да че са вече нагоре просто тежат много. Питона вече не мога да... Така, моля ви. 24 сантиметра дигат. Не, Митю, моля те. За крава говорим, за крава. Да, вече всички знаете, че Митю Пищова получи инфаркт, за разлика от повечето хора при доста приятни обстоятелства. Ама да ти кажа нещо много важно. Да. Днеска ходих, вземах си при кризата и попитах защо съм получил инфаркта. И то през нощта сигурно ми порасна 10 см, щиката ми кръв отишла вътре и за да съм получил инфаркт. Ние ще поговорим с тебе за инфаркта, само че за да не се повтаряме с колегите. Вижте какво каза Митю за случилото се за сутрешния блок на Нова телевизия, както и за Венета в горещо. Колеги, моля видео. Бях на кастинг за модели. И след кастинга се запознах 4 софиянки скиорки и цяла вечер се забавлявахме много бурно, до заранта до 9 часа. Правихме много любов. 4 гимнастички от Варна додоха, ходихме на арбанаци пак цяла нощ и там просто забавлявахме много и може би ми дойде много на горнище. И не знам какво съм изкарал, аз не съм доктор, ама знам, че видях смъртта в очите. Съдвах как майка ми тръгва по един път, така и нанима един път на жито, а го съдвах наистина. И просто всичко ми да пишуват.
Тегна ми да купувам телефони, скъпи рокли, парфюми, да плащам телефони, да плащам квартири за едно да ме харесва, че съм богат, да ме харесва, че ми голям да ми харесва, че ги пет пъти, като сме да ги се изкъпят, това спад от другата стая. Не съжалявам, че съм ги порил като риби, не съжалявам, че съм ги мачкал, не съжалявам, че съм ги по 6 на ден, неща манекенки, неща красавици, неща гимнастички, неща състезателки, неща скиорки. Искам една добра жена да се грижи за моето спокойствие и да ми говори нормално и да има любов.